Здравейте! Аз съм Силвия Дончева и винаги съм ви показвала най-добрите имоти в района на град Созопол. Днес, сега ще ви покажа един наистина безаналогов пентхаус. Той е най-добрия от най-добрите. Площта на имота е цели 540 квадратни метра, разгърнати на две нива с директен достъп с асансьор. На първо ниво е разположена наистина великолепна дневна част, от която се разкриват фантастични гледки към Марина Порт Созопол. Силно впечатление прави и безупречното изпълнение на изключителния дизайнерски проект. Откриваме истинско изобилие от естествени материали, като орех, дъб и камък. В дневната част са обособени няколко зони. Тук се намира основната кухня, оборудвана с най-висок клас електроуреди. В холната част имаме два акцента – за почитателите на телевизията и за ценителите на литературата. На този етаж са разположени и трите комфортни спални с 3 бани и тоалетни, като 2 от тях имат собствени гардеробни. Но цялото великолепие на този единствен по рода си пентхаус се разкрива на второ ниво. Именно тук е разположен изкушаващия и освежаващ инфинити басейн. Предвидена е и втора кухня за дългите летни вечери, споделени с приятели. А ако търсите уединение, тишина и спокойствие, зоната за релакс наистина предразполага. За абсолютния комфорт на своите обитатели имотът се предлага с 3 паркоместа и напълно обзаведено студио за помощен персонал. Подарете си това изключително морско преживяване. Вярвам, че вече сами се убедихте във всички дадености на този наистина впечатляващ имот. Ще се радвам да ви го представя лично. Bulgaria Sotheby's International Realty. Очаквам ви!